Здравейте, аз съм Хаки от Warheads TV и тук пред мен имам едни слушалки Razer Kraken Pro 7.1 с Stereo Surround, които искам да ви покажа. Слушалките вече са малко отворени, в смисъл видял съм ги, както виждате, целостта на лепенката. Няма лепенка по-точно. Гледах ги, може би 10-15 минути, разгледах ги, не съм ги варял от кутията. И сега искам да ви покажа и на вас съответно. Най-първо ще разгледаме кутията. От тази страна имаме Razer, говорят за микрофона, който има в въпросните слушалки. Предполагам, вие трудно ще можете да видите графиките, параметрите или текста. Но сравняват микрофона на слушалките с стандартен аналогов микрофон. И битало ето тук да виждате стандартните характеристики. Какво значи повечето от характеристиките? Мисля, ми е доста трудно да обясня в момента на прима виста, така че ми трябва малко подготовка. Отзад на кутията има изображение на слушалките с обяснение Примерно тук виждаме, че слушалките са проектирани за максимален комфорт при продължително носене. Лого, микрофон, виртуал сараунд неща и техническа характеристика. От тази страна пак се говори за виртуал сараунд. Пак ще е малко трудно. Съответно ни дават възможност да калибрираме виртуал сараунда по наш курс, тъй като е възможно да има някакви преразминавания от стандартните настройки. За тази цел обаче трябва да си инсталираме Razer Synapse 2.0, откъдето това става много лесно и съответно има напътствия и разни опции за усилване на микрофон. Можем да избираме дали самото Razer лого да свети и избиране на другите нива. Сега ще премина вече към отварянето на слушалките. Така, първо ето тук в раузереното Razer ни благодаря, че вече сме част от сектата и съответно ни призовават да лайкнем, фаулнем, събскрайбнем техните страници насам натам. С всеки закупен Razer продукт. Не съм сигурен дали с всеки или с първия, който закупите всъщност, но имате право на да го редимнете в сайта на Razer, където ще ви дадат бонус към някакви игри, визуал, козметикс елементи или нещо друго. Не знам какво още не съм редимвал, кола или каквото и да е. Но ще видим, има време. Сега вече преминавам към отварянето. Първо трябва да махнем тази черно картонче, на което пише добре дошли в култа. Така, само махаме това прозрачно нещо, нищо, което предпазва. И първо ще започнем с документацията в този край. Всъщност, само това е. Ето една малко тестенце с някакви неща. Да, ето тук ви говорих преди малко за ексклузив наградите за верните фенове на Razer и съответно обяснение къде, какво и защо трябва да го направим. Тук два стикера Razer. Да, можете да си ги разрепяте където пожелаете. И накрая това е книжката в User Guide или User Manual за това как трябва да поддържате слушалките си, как трябва да ги инсталирате, как се работи с тях и все такива полезни неща. Първите някои страници са на английски. Естествено, аз не очаквах да имам български въобще като цяло.
след което има описания на френски, испански, дойч, немски и всякакви други езици, някои от които даже не знам и какво представляват. Така, сега вече да извадим, да покажем слушалките. Опа, тук трябва да са захванати и трябва да ги освободим съответно. Така, внимателно. И ето това са, само да разкарам кутията малко, да мога да оставя слушалките пред вас. Това са слушалките, мекички, от всякъде, черно, готино. Поне мен лично, това, което ме дразнише в предишни слушалки на Razer е преобладаващ зелен цвят. Докато тук единственото зелено, което има по-самите слушалки, когато ги извадите от кутията, е този надпис на Razer. След което, като ги включите, логата на Razer от двете страни съответно светят и микрофона. И който микрофона е ето тук и той е телескопичен, което означава, че вие можете да го изваждате и да го прибирате, когато искате. Отделно на самия микрофон, тук ви е копченцето за мют и unmют на микрофона. Микрофона свети много готино в зелено. През по-голяма част от времето, когато е пуснат. И съответно, за да приберете, просто бутате лекичко навътре. И мисля, той се прибира. Кабел. Не знам колко добре ще го виждате, но кабел е спретен. Мисля, не е гумен, за да се оприта, нали, из интернет и въобще като информация, че смисъл кабела е направен така, че да не може да се опрете, да се оприта по-трудно от гумен такъв. И моя опит с предна мишка, която имах, само че на друг производител, мишката пак имаше пак спретен кабел и действително кабела не се опреча толкова често. Има достатъчно дълъг кабел. Може би е към метър и половина или ако не и повече. Само секунда. Това цялото нещо е кабел. Само секунда, да видим колко е. И по-скоро към 2 метра самият кабел. Но е готино направен. Иначе дръво за слушалките, нали, когато се вземат слушалки, някъде тук в описанието, ето тук, Razer ни препоръчват за това какво трябва да направим, за да удължим продължителността на живота на нашите слушалки, то именно, че вместо директно да ги слагаме на главата и да слушаме през тях, съвсем лекичко в началото да ги разтегнем. Колко това ще помогне за слушалките да им се продължи живота, не мога да ви кажа, но ще разберем след някоя друга година, дано никога, да не се щупят, иначе мекичко, готино като цяло, имат опция за прибиране на самите слушалки, които така или иначе. И готино като цяло. Все по-късно, веднага след края на записа, ще запиша и съответно запис от микрофона на слушалките. И съответно ще ги чуя как звучат. Това, което изпуснах да ви кажа преди малко, е, че слушалките също така могат да се разтягат и двете, разбира се, за да можете да си ги нагодите както ви е комфортно на вас и съответно да не се преценявате.
Сега мисля, че вече ще можете да видите слушалките малко по-добре, тъй като успяхме да накараме едната кръшка да заработи както трябва, тъй като имаш проблеми с нея. Ето тук виждате съответно Razer лого. От тук също цветът много ефектно. Тъй като те не се видяха на миналото видео, пак ги показвам. Иначе да обобщим какво имаше в кутията. User Guide. Стикери, Razerски 2 броя. И тази готина карта, която е за това, че ние сме много готини, защото сме си купили Razerски продукти. И обяснения къде можем да си регистрираме продукта за нашите блогинки. Иначе в кутията, след като махнахме, вие ще виждате нещо черно, тъй като малко ми осветлението. Но единственото, което останало в кутията, е една подложка, прилича някакси въртирана, в която съответно влизат слушалките и се захващат с две катластичета. Към момента не мога да сета нещо друго, което да кажа за тези слушалки, освен че в мен лично ми харесват. И ще мога да ви дам повече коментари за тези слушалки след време, след като ги пробвам, след като разбера въобще какво се случва с тях. Запис ще дойде след секунда. Фалкмен, благодаря много, че ме изтрехте вече 11 минути и половина да ви говоря някакви глупости, но факт е, че това ми е първия анбоксинг или ревю или каквото иде на през целия ми живот. Така че респект и ще чуете след малко записи. Здравейте отново, банда. Както ви обещах, в края на видеото прикачвам този запис от микрофона на хедсета. Впечатленията ми от дигиталния микрофон на хедсета са доста добри. Най-много ми харесва факта, че в някаква степен изолират почти всички други звуци. Именно почти всичко е различно от гласа ви. В крайна сметка кучето пак се чува покрай мен, само че по-слабо.